А ние сме умничета! Време е за буквичката Б. Можеш ли да откриеш всички 10 думи в тази картинка? Да! Аз виждам един багаж. Точно така. Багаж. Б-А-Г-А-Ж. Багаж. Аз виждам една баба. Б-А-Б-А. Баба. Бадел. Да, багер се пише с буквата Б. Б-А-Г-Е-Р. Багер. Бебе. Б-Е-Б-Е. Бебе е правилно. Боя. Б-О-Я. Боя. Балабан. Точно така. Барабан се пише с буквата Б. Б-А-Р-А-Б-А-Н. Барабан. Бомбон. Б-О-Н-Б-О-Н. Бомбон. Банан. Точно така. Банан се пише с буквата Б. Б-А-Н-А-Н. Банан. Бибелон. Да, това е биберон. Б-И-Б-Е-Р-О-Н. Биберон. А това не е ли боболеща? Да, и боболечка се пише с буквата Б, но това е бръмбър. Б-Р-Е-М-Б-А-Р. Бръмбър. Дайте да се абонирате за нашия канал. И натиснете палцето надоле.